Добър ден, ние продължаваме с сутрешния репортаж. Сега хващаме госпожица Ая отново, рано сутринта. Защо така се държите? Защото започвам с покъщите бомбони рано сутрин и ми дават енергия за целия ден. Защо ти е такъв гласа сега? Защото не съм пила кафе. Така ли правихте миналата година в Chingy Times? Да, в нашия екип винаги имаше прясно смелено кафе с уникален чаромат и прясно мляко. Но вие трябва сама да си купувам собственото кафе. Не, ние работим от рано сутринта. Така ли? Да. Какво работите? Виждате ли? Може ли си да сервираме? Не сервираме. Не, подреждаме маси, студиото, всичко. Това ли работите вие? Не, подреждаме студиото, маски, всичко. Не вярвате, ела да видиш. Защо не? Не вярвам. Как няма да вярваш? Тези хора стоят, аз не виждам. Как виж пишат? То може да пишете, аз мога да пиша много. Ами хайде пиши ти. Какво е това сега? Какво е това? Има и грамоти тук. Какво е това нещо? Каква е тази смачканата грамота? Ами майка ви Какво е е това писала. уважение? Майка ви е писала. Сега и на майка си говорим. Така ли става? Така ли става? Чакай малко. В нашата редакция нямаш такива обиди. Да, извинявай. Мога да говоря, да, и сега идвам в студиото. Хайде, чао, че ме викат в студиото.